Боров с по 6. Сега се прехвърляме към мачовете от западната Б група на България. Вихрен срещу Спортист Своге. Гостите от Своге откриха резултата в 30-та минута с попадение на Лъчезар Младенов. Точно след час игра Янков се измъкна от защитата на домакините и покачи преднината на Спортист Своге на 2-0. Само 2 минути по-късно вече всичко в този матч беше решено, след като Георги Семерджиев направи преднината на Спортист Своге от 3-0. До края на срещата ще се запомни почетния гол за Вихрен, който беше най-красив в матча. Светослав Георгиев оформи крайното. Вихрен Спортист Своге 1-3. В Гоце Делчев Пирин Гоце Делчев посрещна Ботев Враца и успя да победи с 1-0 с гол на Виктор Шишков в 78-та минута на двубоя. Продължава блестящото представяне на Пирин Гоце Делчев, който е начало в западната Б група. В Велико Търново Етър посреща Малеш Микрево. Гостите от Микрево успяха да открият резултата в 8-та минута с гол на Юлиан Колушев. Тима на Етър изравни в 39-та минута. Тихомир Кънев, който малко преди това беше влезнал като резерва, направи резултата 1-1. В 77-та минута домакините останаха с човек по-малко на терена, след като Костадинов получи втори жълти, следователно червен картон. Тихомир Кънев с втория си гол в матча донесе победата на Етър срещу Мале с 2-1. Мачовете, от които не ви показахме картина: Ботев Криводол Чавдар Етрополе 0-0. Ком Миньор Септември Симитли 2-2 и Чавдар Бяла Слатина срещу Банско 0-1. Лидери в класирането Пирин Гоце Делчев и Банско с по 13 точки. Само една за тях е отбора на Ботев Враца. В дъното на класирането са тимовете на Ком Миньор и Ботев Криводол. Прехвърляме се